вземе ялни. Ама топа обаче масата дай тук да дръпнем. Матираме Мариан, че имаше майко там един какво, че ви се Марцал! Стой! Разсипни влажно, не бе само, ли така? Влажно не става? Така. Но най-накрая с по-широки. Знаеш, което не си Айде, се попариш? Дай Боже. Се попариш така. Значи, добре. Извинявам се, че ти